колата навалил и ще му кажа да се дръпне, че той ще грила. Но той момче все много му е става. Заговор, не може да дам да ръце. Сега, това е за пчелки, не са Пара е играло тук, пара. Не може за други породи. Виж сега, разбрали ли да се плачеш? Всичко става с тренировка. И поне има ефект, може да бъде така, който бе, това е бързай, Сашо, не са за кое. Айде бе, бягай бе. Айде бе, ето. Взях му. Абе, Сашо. Да. Тък му викам на Жоро, то Сашо, що ни бърза? Това трябваше да го стреля. Па да бяха по-солеме. Ей! Сега, ще ти кажа кой е първи. Пепо! Старата школа е първи сега. Не, старата школа ще направи доблешни старвен, делчен ще е първи. Не. Залога е много голям там. Иди! Ама не са види. Втори номер! Той не е толкова бързо.